Този поздрав идва от родителите Катя и Симеон за тяхният син Асен, като му казва честит рожден ден, Асене. От семейството ти много обич и честит рожден ден, братле. Ти си човека, пари, коли, лукс, всичко си имаш, но най-голямото ти е името. Където минеш, оставяш следа. Айде права, Асене, да се вдигне целият град. Жив и здрав да си, брат ми, таз година и занапред. Асене, легенда си, брат ми. Яша, Яша. Асене, легенда си, брат ми. На здраве, на здраве. Ти си човека за 100 човека. Нека ти навред. Асене, легенда си, брат ми. Жив и здрав да си все. Бабардян, Асене, от мама и от татко с любов. Щастие да имаш до край и дома ти да е пълен със зов. Франция, Панагюрище и навсякъде си ти. Като влизаш в махалата, всички се обръщат към теб. Айде права, Асене, да се вдигне целият град. Жив и здрав да си, брат ми, ти си нашият юнак. Асене, легенда си, брат ми. Яша, Яша. Асене, легенда си, брат ми. На здраве, на здраве. Ти си човека за 100 човека. Нека ти навред. Асене, легенда си, брат ми. Жив и здрав да си все. Унази баров в Панагюрище, тя знае кой върви отпред. Ти си легенда, ти си, брат ми, и това го знае всеки ред. Асене, легенда си, брат ми. Яша, Яша.